Предали сте се от програмите, в предаванията по телевизията. Предалите, програмирали са ви да вярвате и следвате техните идеали и да траете. Подсъзнателно го знаете, отпустете се, дързайте, не дейте собствения си гроб да копаете. Себе си опознайте с фитнеси, увеси и прахообразни смеси. Разни не си играйте, празни глави, пълни с блазни пари се мозък тях. От страховете рязък спад на успехи и развитие, а смеховете с гласи сгубени в укритие. Житие за срам, слепи хора в храм, молят се на оня горе там. Няма телеграм, акъл да се досетите, че всичко е на подиум спектакъл. Облякал робата човека с новата кола, изрекал лицемерно хипнозата в слова, подредени в ред точен. Въртят ви в кръг порочен, от вашия труд сочен път яде масона впрочем. И то персона, работеща за елитната особа. Особено сложна е ситуацията, безбожна е нацията. Дарва знаците по иконите и писанията от Аллах. Книгите написани за управлението на хората със страх, а собствените ви желания хванаха прах. Са забулени от лъжата, че ще грях сторите. Всичките дяволи изгорях, със слава залях. Плаващи се давят в крах, а в себе си посях силата. И от граници отдавах си мисълта. Вярвах достатъчно на този смях и не да пълня мях рапирам, за да главите ви попият каплета за ваше добро. Братлета, смятам да ви представя истината от тета и спирам да не взема само сем да провокирам.